Jackie! Какво си ти направи? Ще приберем метоха. Трябва да й се помогне. Ако има ад на земята, това момиче се връща оттам. Господи, помогни ми. Имаш официалната благословие на църквата да проведеш ритуала. Ритуала трябва да се проведе от чист човек. Мен ме осъдих. Говори ми. Кажи нещо. Все още ли отказва да се храни? Мария! Дай ти мене, Мария! Реших да извърша ритуала на своя глава. Ти не излага! Нямах право да се намесвам! Не можеш да си тръгнеш. Има неща, които не знаеш. Направих всичко, каквото можах. Сини се, си мада менос. Вземи мен. Остави момичето. Седи я тя за нас и си скъсома. Автото корицо!